Можем ли да изберем в кого да се влюбим, или съдбата е по-силна от нас и ни поднася е изненади? За героинята Магдалена от книгата Седем години любов, съдбата е приготвила предизвикателство, с което тя трябва да се справи. Магдалена работи като психолог и професията до някъде й помага много за живота. Появява се обаче един мъж, в който тя се влюбва, без да знае много за живота. Големия проблем идва от това, че самият мъж не помни нищо за миналото си и губи представа за времето. Това опознаване се развива за 24 часа, но дали Магдалена ще успее да реши този психологически въпрос? Седем години любов е първия роман на Марияна Кирова. Тя е журналист, писател, университетски преподавател по българска литература. Автор е на три стихосбирки и на два сборника с разкази, носител на награди за поезия и за проза. Романът Седем години любов е доказателство, че любовта има магическа сила и е способна да си проправи път до сърцата на всеки човек, като му вдъхне надежда и кораж.